Здравей и ти благодаря, че участваш в това проучване. Твоето участие е много важно за бизнеса, така че много ти благодарим. Наистина го оценяваме и това, което ще събера от тази среща, доста ще ми помогне. Сега ще ти кажа няколко неща, които трябва да знаеш. Няма правилни и грешни въпроси, всичко, което кажеш, каквото си помислиш, е напълно свободен да споделяш всичко, което мислиш. И това е безопасна среда. Цялата информация, която споделиш, ще се използва само за целите на проучването. И третото важно нещо е, че е важно да мислиш на глас. Това, което ти дойде на ум, трябва да го изразяваш, за да разбера аз, да ти вляза в мозъка, както се казва. И да, това ще помогне доста да разберем какво точно може да подобрим за сайта. И така, целите на интервюто са две. Имаш две задачи, които трябва да изпълниш. Няма зададено време, както когато се справиш. Първата задача е да разгледаш сайтът, който съм споделила в чата. Оставила съм линк. И трябва да разбереш за какво е този сайт и да прецениш дали би го използвал за напред. И второто е да направиш опит да закупиш продукта. И ще те помоля наистина да изразяваш мислите си на глас, да не се притесняваш и ако имаш въпрос, може да ми ги задаваш по всяко време. И давай, почвай на глас да мислиш. Добре, цъкам регистър, предполагам. Най-лесно ми е с Google. Да се регистрирам. Добре, сега какво трябва да си избера? Ще предполагам. Тук има анкетка. Моля? Има анкета тук. Ти разбра ли реално за какво е тази платформа? Ами, все още не съм напълно ясно какво. Защото, да. Така, сега ще видим като прочетем, какво пишем. Today. Добре. Друго трябва да направя. Опитай се да закупиш услугата. Добре. Добре. Сега трябва все пак да разберем за какво е тази услуга. Трябва да попълвам сега в момента? Не. Еми, то е ясно, че е за UX. Някакъв вид да си направиш сам UX дизайна. Ако искаш, ще иди на заглавната страница да разгледаш и нея. Добре, сега всичко от начало трябва да направя. Не, просто искам да ми обясниш за какво точно е тази платформа. Така. Какво ти прави впечатление в дизайна, в това, което виждаш? Да го разбирам. Quickly analyze websites and
По някакъв начин да си промениш сайта, да го направиш по-добър. Разбрали как ще се подобри? Ами, с обратна връзка от това. Не знам кой. Добре, добре. Ами това е, значи UX Report принципно е сайт, който на база изкуствен интелект връща обратна връзка по сайта ти, къде може да подобриш. Вместо това да се прави ръчно от UX дизайнери, UX Report го прави автоматично. За това е сайта. И така. Добре, благодаря ти много за участието. Събрах си така неща, които забелязах. Ти като последно можеш ли да споделиш нещо, което ти направи впечатление, което те затрудни в интерфейса? Ами, може би, че не разбрах, че работи с изкуствен интелект. Може би това е нещо, което ме прави. Да. Дори тук Ще трябва не да разбрах. зареди... принципно има анимация, но в момента тя не зарежда. Това също е проблем. Но да. И аз мисля, че това е основният проблем, че не се комуникира толкова ясно колко добре, как точно работи UX Report. Да. Да. Добре. Ами, благодаря ти много за участието и ти пожелавам лек ден. Лек ден.